Най-накрая бленуваните лифтове ще са реалности в нашия любим град. Панорамният асансьор ще е 20-местен, издигащ се на 100 метра и ще превозва туристите от историческата гара Трапезница до едноименния хълм, който в момента се възстановява от историците. 25 дървета ще бъдат извадени от района, настоящия се пътен възел Качица и пресъдени в най-близките паркови пространства с помощта на уникална техника, която използва за първи път в България, информират от общината. Дърветата се изваждат чрез специална машина с хидравлични ножове, която позволява съхраняване на кореновата система заедно с огромни чинове пръст. След това те се засаждат на ново място в парковете и зелени площи. Чудите се какво да правите през уикенда, защото ви е писнало да стоите пред телевизора по цял ден или да ровичкате из интернет. Ако българската история ви привлича, ето няколко предложения за разнообразяване на скучното ежедневие. Plimsolls по света са известни най-често като леки спортни обувки с гумена подметка и текстилна горна част връзки. Производството им започва за първи път в Англия през 30-те години на 19 век и основно били ползвани за разхождане по плажа и затова им викали Sand Shoes. За повече информация News.5000. 4 и 5 април мотополигон Горна Русица край Севлиево ще бъде домакин на 2 световни шампионата по мотокрос. С Гран при България 2009 се открива сезона в надпреварата при жените и е втори кръг от шампионата в елитните мъжки класове MX1 и MX2. Вчера полицията е заловила в музея известния взломаджия Н.С. Следствието изяснява какво е правила полицията в музея. News.5000.